И какво ста хора, аз съм Пламен Манчев. Тук сме на Кулки и Техат. Та не мога да прочета името. Как, да. И сега ще играем Hide and Seek. И ще спра клипа на пауз, когато почваме играта. Ако се върнем. Почваме. Сега вече тук се браха малко повече хора. Излезнахме от друга арена. И 60 секунди остават. И аз ще върна, когато остават поне 5 секунди. Остават 10 секунди до началото на играта и сега започваме. Се абонирате ли за мен? Ето, виждаш ли за тебе едно блокче LED? Тебе те видях. Аз съм LED, аз съм най-подходящото, защото... Аз съм купче LED. Знаете ли как да застанем на едно място? Е така, точно да сме с блокчето или ние трябва да го преценим? Оле, мен то не ме видя. Един лори, нали? Ако идва към тебе и почваш да го биш, аз сега ще го стрелна с лък. Да, аз сега цела един с лък. Аз сега го цела с лък. Ти умря. Поля се оцелих. Обаче аз си спра чънковете, защото много ми... Да. Да. Да, трябва да ни търси, ние сме блокчета. Да. Ама това ще е друг клип обаче. Tu са сакатера. Едно блокче LED ли бе? Това съм аз, ето тебе. Абе, защо не мога да се слея да съм точно? Оли, аз го виждам.
Fuck you! Аз умрях. Сега ще... Аз ставам сикър. Айде, идвам и ви почвам всички. Да, ти си сам, са ние вече почваме да търсим. Аз знам къде е той, аз даже го виждам. Да, той TNT. Аз го видях на къде отиде. Чай, че нещо какво изкрещя някъде да не е тука. Търчи, че е той. Чай, тук това дърво малко странно ми изглежда. Ма виждаш ли лодито? Охо, значи аз знам къде е лурто, значи някъде близко до. Бяга вече, бяга, значи сега го търсиш. О, убита, диди! Има още един, криеш се! What the fuck, има още някакъв. Ето тук са нестрангащи, бе, няма там стане. После не знам, може да ни правим. До вечера може. Абе, какво е това бедрок, бе? Бах ти бедрока. Тя му хора на... Ocean. Чай малко сега то го питам къв блок си. Чакай, майче го намерих. Не е той. Търсете някъде в колипките, защото няма как да е такъв влог. Защото има само... Тук как някой е влезнал лурито, как е влезнала там в една клетка? Ето я. Ами аз не, аз да изгледам. Така хора, за малко ще спре спре да лаги и пак ще го пусна. Така хора, отново съм тук. Убили го! Ето тук някъде ще. По тия. И така хора, това ще всичко от нас. Ще се върнем. Ами то няма ще ме, да. От нас елате, приключим клипът тук. Така, елате. Абонирайте се за мен, абонирайте се и за тях. Ако имат тези канали, ще сложа линка в описанието за тяхните канали. И да хора, това е всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се и чао!